Muchas veces. Как беше я? Мама, как беше? Говорете, а? Как беше песента? Заспали чувства. Заспали чувства, мен не дей забужда. Не наранявай бедно ми сърце. Все то без друго е наранено. Те ми напомнят за любовта нещо я остави и край морето бродя свободен, чакам да се върнеш отново пак при мен. Gracias, gracias.